Здравейте на всички! Провокиран съм да споделя някои свои мисли. Първо поради една книга, която прочетох и се казва Племена на Сет Годин. Тя се води маркетингова, но е повече за лидършип и разликата между лидерите и менеджерите. Много силно я препоръчвам и общо взето тя се говори как какъвто и да сте като човек, каквото и да правите, където и да работите, навсякъде има други хора и племена, които очакват да са водени по някакъв начин. Или вие искате и сте част от някакво племе. Всеки човек, без значение дали е менеджер или признат лидер, по някакъв начин води част от племето. И понеже днес един колега ми вика: абе, за къде се мотивираш, за къде се пънеш, фирмата не е твоята. Тази книга доста рефлектира моята философия и начинът ми на работа. Та ми се случиха още една-две случки. Сега няма да преразказвам цялата книга. Първата е... имахме един проблем, който е елементарен. Припълва се някакъв диск, идват някакви алерти, хората ги затварят. Никой не се замисля къде е проблема. Обаче, като почне да се гледа фармата, реално диска е празен. И понеже първото правило е да си познаваш системите. Аз си познавам системата и знам, че освен логовете няма много друго, какво да се пише по тия дискове, че ги препълнят. Няма кешове, няма временни файлове. При по-комплексните системи ми се е случвало и това. Но тук го няма. И затова просто сложих един скрипт да видя какво става през нощта, да не се будя да гледам в реално време. Другото нещо, което забелязах, хората като правят дизайн не влагат много мисъл. В случая на тия сървъри имаме отделен Home Partition с отделен диск, а този Home Partition нищо не пише. Var лога се препълва и може да щупи основната файлова система, като е препълни, обаче не е на отделен диск. Питах, що е така, никой не можа да ми отговори. Почнах аз да се гледам на следващата сутрин. Първо да кажа, че това не е моя отговорност, а трябваше да го гледат други хора. На следващия ден другите хора погледнали и пак го пращат към мене, защото най-вероятно знаят, че няма да го оставя по този начин. Прегледах конфигурацията, видях логротейта, помислих какво се случи, видях този логротейт в дей или в колко тръгва. Гледам алертите от колко часа. Осъзнавам, че докато се ротират логовете и докато дойде това време, диска вече е напълнен. Това са елементарни неща. Не за мен, а изобщо. Това са случаи, които се правяха при 10 на години и понеже един колега ми каза, че не всеки мисли на моето темпо. Тук не става въпрос дали мислим на моето темпо или не, а дали имаме основни знания или не, защото това са си основни знания. Няма как да караме кола, като не знаем знаците, не можем да сменяме скоростите и да натискаме съединителя. Пример. Тук е също нещо. Няма как да правим сложни неща, като ние нямаме представа от простите. И по-интересното е едно от предложенията, което хората даваха. Що не рестартираме сървъра всяка нощ? Приятелю, колко ще има стои дали ще рестартираш сървъра или не. Даже тя, ако се е препълнила на 100%, имаш по-голям проблем, защото най-вероятно файловата система ще се щупи и този сървър няма да тръгне. Другия се включи и каза, че предложил това нещо, защото веднъж, като рестартирал някакъв сървър, той се бил магически оправил.
не е магия. Понякога това нещо се казва стък процес. Примерно когато се пише при басите голяма заявка по диска и някой път диска се оказва препълнен, процесът е минал, а няма такива файлове, които да го пълнят. Обаче случая тук първо не е такъв. Второ, че когато е тръгнала да се обработва алармата, вече диска е бил празен. Забележете, няма как, нищо, че проблема е елементарен. Трябва да се мисли, за да разберете какво се случва в тази ситуация. Първо, практиката много помага. Обаче, ако имате практика и само се рестартирате сървъри и по този начин се решавате проблемите, както в случая, и 15 години да сте практикували това нещо, няма да промени нищо. Но ако се стараете да решавате проблемите по траен начин и да търсите трайни решения, а не просто да замажете случая, това вече е друга работа. И това нещо са основни знания. За да имате обаче това майндсет, трябва да се чете за тези неща и именно заради това препоръчах тази книга. Защото от доста години даже и не чета книги по работа, ако трябва да съм честен, но пък чета доста как да подобрявам себе си. Това смея да кажа, че ми е помогнало даже и в пъти повече от другото. Да завърнем на това изказване на първия колега, където ми каза, що работиш те, що се мотивираш, що четеш компанията, не твоята. Така е. Обаче, когато правя нещо, аз знам защо го правя и каква е моята мисия в това нещо. Искам да подобрявам нещата и искам да съм най-добрия за хората, с които работя и за мен си. Всеки човек, който казах и на него, трябва да се отговори на този въпрос. Това е моята идея, моя принос и целта ми в нещата, които правя в живота и в организацията. Аз съм се отговорил на този въпрос и може да се види, нали, що правя някакви неща, що се ядосвам, що се губя времето и що решавам проблемите по определен начин. Но всеки човек, за да е щастлив и да му е кеф на работа, а не да му е някакъв ад, трябва да се отговори на този въпрос. И в тази книга добре го написаха. Всеки човек трябва да се избере дали е лидер или е част от тълпата. Защото един екип, когато не е с такова, не работят добре заедно, те са просто тълпа, те не са племе, както той ги описва. Втората случка, където се случва, тръскат някакъв проблем, който не е мой. Той е бил на друг човек, не се е свършил работата и просто трябва да го прави. 1-2 месеца човек, в случай е спешен, тия хора се казват, нямам време да го направя. И ме питат, днеска можеш ли да го направиш? Казах, разбира се. И аз имам много работа, не по-малко от другия човек. Но се отговорих и се замислих пак. Това е моята идея, аз да работя в тази организация, какво се опитам да постигна, какво целя. И бързо отговора ме кара да приема тази задача, нищо, че нямам време. Нали? От тук на след няма ще се помисля как ще се пренаредя задачите и приоритетите и така нататък. Но какво ми отговори човека е, че пак спасяваш положението. Нали, аз не ми е за похвалата, макар че оцених, а по-скоро това нещо ми помогна да разбера, че наистина това нещо, което ви говоря за мисията, за племената и прочее, за идеята и за отговорите ми, е правилното. И аз ще го свърша. Дали съм в тази фирма или няма абсолютно никакво значение. Важното е какви отношения ще оставя в тия хора, как ще продължим да работим след като напусна фирмата, какво ще се случва с нещата, които сега аз съм оунър и прехвърля на някой друг, защото всички знаем какво се случва, когато един човек напусне и друг поеме неговата неща. Почват са едни прехвърляния на отговорности, обвинения, то съм се свършил работата, това не е документирано, това не е документирано. Ако нещата, за които говоря, процесите и изобщо начина на мислене е правилен, нямаме блокажите от менеджмента и всеки човек има някакъв лидершип
за някакъв проект, за някакво начинание, ако ще е толкова да е, нещата се вървят много гладко. Третата случка, където ми се случи, е дават ми пак нещо, където аз нямам представа изобщо кое, къде, какво достига, кой компонент с кой работи, обаче не работи. Нямам идея как да го дебъгна, защото средата е доста сложна и може би аз нямам достатъчно експертиза. Но просто седнах с един човек, поговорихме се малко на брейнсторминг и се оказа елементарен мрежов проблем. Обаче, за да го хванеш, ти пак трябва да имаш базовите познания. В случая аз съм много куц с мрежата. Не мога да кажа, че съм добър, обаче основните знания, които имам и се старая, като видя, че липсват да си ги попълня, ми помогнаха да разреша този проблем. И нещо, което по-скоро ми се щеше да наблегна е наистина, че си има една градация на умения и сега аз говоря за operations неща и хора от operations отделя с 15 години опит. Нали ще разберете, то не е упрекване към тия хора. Просто аз не знам, защото не съм очаквал, че ще трябва да ги говоря тези неща. Но виждам пък и, че много явно не се говори как да се развиваме в тази професия по такъв начин, че наистина да сме успешни. Защото ние, ако не може да се справим с един предпълващ седял, не знам къде сме тръгнали, кубернети се правим мрежи и всеки други глупости. Ако някой се интересува, пак казвам, книгата на Сет Голдин "Племена" и се решите сами за вас, лидери ли сте или част от тълпата.